Да. Аз съм народен учител. Не като звание, нали? Те вече като звание, нали? Те отпаднаха. Да. Просто съм учител. От народа, за народа, така, както би трябвало да бъде. Да. И понеже в последно време в уроците по литература се забелязват така някои промени, Да. идвам с предложение, ако може, така, ако е възможно, някои текстове да не се махат от програмата за обучение. Да не се махат? Аз дълго време се чудих при кого да отида, защото, нали знаете, в последно време не е съвсем ясно кой за какво, такова, нали, и ме посъветваха да дойда при вас. Човекът с многото лица. Моля? Казаха ми, че само вие можете да решите въпроса. Аз не съм с много лица. А! Ама това е някаква измислица. Нещо повече! Това са пълни глупости! Да, разбирам. Все пак, ще ми позволите ли да направя предложенията си? Разбира се. Говорете. Ние нищо не забраняваме. Благодаря ви. Ще започна с Ботев. Дали се сещате стихотворението му «Борба»? Свестните у нас считат за луди. Глупецът вредом всеки почита. Богат е казва, па го не пита колко и души. Стоп! Изгорил... Стоп! Знаем какво не го пита. Много добре, знаем. И ние не сме от вчера, нали? Така, а? Не сме от вчера. Ей! Какво е това тук? Недоказуеми са тия неща, бе! Какво е това? Изгорил, не изгорил, а? Сега не горим нищо! Сега работим с електричество. Всяка стъпка ние се приближаваме към модерния свят. Газта също навлиза в бита, но това е друга газ, съвременна. Това не е онази газ, с която нашите деди са си зареждали лампите. Това е друга газ, съвременна. Все още сме в началото, но ще преодолеем трудностите. Всъщност, нашият най-ценен капитал е човекът, а той би се развивал по-правилно без текста, който току-що цитирахте. Разбирам. Тоест, не разбирам съвсем, но разбирам, че... Ето, обърках се. Говорете спокойно. Имаме достатъчно време. Да, благодаря. Искаше ми се да поговорим и за стихотворението Хаджи Димитър. Нали разбирате, великата идея, борбата за свобода, жертвоготовността, великата идея, която свързва хората. Кажи ми, сестро, де и Караджата, де и моята вярна дружина? Няма го вече Караджата, няма го изобщо. Да, и може би така е по-добре. Ама това пък за дружината съвсем. Защо са нужни тези жертви? Колко пъти да ви разправя, че нашия най-ценен капитал е човекът. Ами да, човекът. Епохата на въстанието отмина още през 19 век. 20 век беше векът на световните войни. А 21 век е векът на глобализма. Да. Не, че искам да ги сравнявам, но искам да ви кажа, че не приемам този текст. Да, не го приемам, наистина. Вкарва в главите на хората вредни мисли. Не го приемам, не. Добре. Тогава нека да оставим поне Вазов. Сега да не започнете да ми говорите и за стихотворението «Аз съм българче», а? Да, според мене... А според мене не. Какво е това? Аз съм българче, аз съм англичанче, аз съм испанче, а? На кой прилича това? Всички ние сме граждани на света. На глобалния свят сме граждани. И затова е време да престанем с тая сегрегация. Да престанем. Тогава да остане поне стихотворението Левски.
Нека децата да знаят, че е имало хора, които са жертвали живота си в името на своята родина. Вижте само, 9 годин той скита се бездомен, без сън, без спокой, под вънкашност чужда и под име ново. Вижте сега, това под име ново, дайте да спре вече с тия смени на имената, нали така? И сега това, там 9 години, нали, скитане, това 9 години, нали, не е поучително някакси така. Сега, Европа вече низове, така предприсъединителни фондове трябва да се усвояват, нали? Сега не мога да поощряваме безцелното скитане така, да го поощряваме, нали? Но то не е безцелно. То е било... Абе, било каквото било. Паизалевски въпрос е малко деликатен. В други години живеем, нали така? Време е да ги забравим вече тия работи. Как така да ги забравим? Как така да ги забравим? А нашата история? Нашата култура? Като чуя за култура и се хващам за кобура. Майтапел, или? Ти май се стресна. Карай нататък, айде, карай. Ами тогава поне градушка на Яворов. Вижте само каква мощ има в стиха от самото начало. 1, че 2, че 3 усилни и паметни години. Боже! Да. Моля? Стори ми се, че се обърнахте към мене. Аз само цитирах. Аха. Значи доста усилни и паметни години, Така ли излиза? Това е... Не мислите ли, че с такива заключения само обезкуражаваме населението? Трудностите в живота, господин учителю, са нещо естествено, но те никога няма да спрат нашето развитие. Ако искате да насаждате неувереност и отчаяние, правете го във вашето собствено семейство. Ние не можем да си позволим това, защото носим отговорност пред целия български народ. Така, че и този ваш текст като предложение отпада. Да, разбирам, да. Това е добре. Както се казва, разбраният проблем е вече наполовина решен. А в някои случаи даже изцяло. А какво ще кажете за двубой на Вапцаров? Ето, вижте само колко всеотдайност има в него. Вижте какъв устрем има, каква енергия има. Не вярваш ли? Не те е страх, но аз пресметнах всеки ход. Последният кураж събрах и ти ще бъдеш победен, разкапан, озлобен живот. Значи някой иска да се бори за живота. Разбирам, се бори с някой друг, нали? Да кажем с жена си да се боря. Или с куче да се бори, или с слон. Голяма етап. Може, ако иска и с комар да се бори. Стига комара да не вземе да му извие ръцете. Голяма етап. Ама с живота как? Живота той няма нито врат, нито ръце. За къде ще го хваниш? Той стихотворение май малко. Според мене това стихотворение... Да не би вие да мислите, че и днес животът е разкапан и озлобен. Аз само исках да кажа, че... Това е прекрасно. Всяко човешко същество изпитва естествената необходимост да сподели мислите си. Ето вие дойдохте и ги споделихте с мен. Вие току-що усетихте великата сладост на свободата на словото. Как прекрасно е това, нали? Имате ли нещо друго да предложите? Всъщност, има едно стихотворение на Вазов. Пак ли Вазов? То е по-различно. Да ви го прочета?
Щом като желаете, ние нали знаете, нищо не забраняваме. Средство да нямаш врагове. Интересно. Преклонената главичка, остра сабя не сече. Тази истина едничка кой би смял да отрече? Както всички умни хора, аз не ритам тръна бос. С големците се не боря и им ставам сявга мост. На богати шапка клатя и на силни казвам да. И зато и ми е душата мирна, весела всегда. Се е харно за челяка, да е скромен и разбран. Не пречупва се гръбнака от един учтив метан. Интереса си обаче нивга ази не презрях. И с силните най-паче винаги съгласен бях. По той светът има право тих човек да ме зове. И уверен съм на здраво, че аз нямам врагове. Браво! Браво! Това вече е друго. Веднага ще го впуснем в програмата. Голям поет е Вазов. Голям поет. Не напразно хора като нас го ценят. Вазов! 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 Вазов!